Това е новия храм, ето ги основите от стария храм. Значи той е бил малко по-напред, поне 10 метра. Само размера не му се знае колко е бил. Даже има и останала стара керамика. И е със скалова спойка. Его, със скалова спойка е с залепени камъните. Потреба в градинката пред храма откриха и тази гърловина и е ужасно голяма. Е, колко е дебела. Това е горната част, гърлото на Питуса. И църковната чешма. Това е водата. Църковна светена вода. Едно време се след това са пили. Великанче. Чарбак. В двора на храма Свето Успение Богородично 1810 година. А отзад, от западната страна, северо-западната, основите на стария храм. Умишлено са оставени и се виждат. Височина някъде между 40 и 50 см и дължина около 7-8 метра. На другия хълм или полуостров, който е издаден в морето, има останки от някакви стари градежи. Някаква сграда е имало, но от кой период? Трудно може да се определи. Това е мястото източно от храма, където се споменава, че е било военен обект или митница, където са прекарвали стоки от Османската империя през средновековието. Показано къде му е мястото. Строителна тухла. Ето тук е била портата. Това е женското, тук е влизало мъжката и тук е била портата на това място. Това от лявата страна. Навсякъде по земята разпиляна строителна керамика. Тухли, парчета, фрагменти. Обаче питова няма. Не се забелязва. Основно е строителна. Да, да е триангулярна точка. От
по-ново време, 2005 година. Ето една битова керамика. Вероятно е средновековие.